тук има и нещо, което наистина аз мога да опитам и да пробвам, както казват всичките, нали? Всеки казва, що пък да не пробвам. Точно така. И си казах, що пък да не пробвам 1 година време. Да видя наистина дали това работи. Щом тези хора имат уникални резултати, какво съм аз няма да го постигна? Това, че живея в село, това, че бях много зле с българския краси. Аз бях много зле с българския език. Откъде идва това? Защото аз съм живяла още от малка 3 години и половина в Крит в Гърция и отделно 20 години в Испания. Детството и младените на мене ми са в чужбина. Аз си казвах само добро утро и лека нощ. Абсолютно нищо друго не говорих на български. Всичко беше на испански в повечето случаи. И буквалният смисъл, когато стана цялата тази ситуация, когато бях на това събитие и видях това чудо, как да създадеш аджба някой ден пасивен доход, и си казах, защо пък да не започна нещо ново.